get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling. Здравейте, аз съм Паргонова и сега ще ви покажа как да си сваляте клипчето от YouTube, не само от VBOX. Ето го и линка. Всеки го знае, нали, взимате и го слагате тук. Сложа линка в допълнителната информация и от това и нека да започваме. Отваряте веб магазина на Google и пишете ето това YouTube Downloader и ето тук това го сваляте. Аз вече съм го свалил и затова ми изглежда така, но ви трябва ето така. Добавяне и си го слагате. Избирате, нали, след това произволен клип и натискате Download. След под клипа има, нали, различни работи. Има едно Download MP3 е само, нали, музиката, MP4 е и нещата. Така, и, нали, сваляте си го. Аз нямам да го свалям. И като сте готови, нали, слагате си го там и си ги слушате. Дано съм ви бил полезен и довиждане.